Здравейте, аз съм Ани. Аз съм Иво и ние сме от екипът на TV51. Днес ще ви представим децата от 3-ти В клас, които са подготвили проекти за професиите на техните родители. Това е Вяра и нейният баща работи доставчик на цветя. Майка ми е шеф-готвач, много готви, много до късно. Не мога да срещам много често, но пък я обичам и това го прави с любов. И аз го обичам, аз съм ми помагала за това нещо, затова и аз обичам да готвя. Майка ми е анестезиолог и тя там слага опойки на хората, преди те да родят. Тя слага 2 опойки. Първата е преизпивателна опойка, за да заспят, и след това се слага истинската опойка в вените, може и на пръста. Моите родители се занимават с фотография и снимат рождени дни, сватби, почти всякакви празници. Аз бих работил създател на програми, както този, който е създал Windows 7 и този, който е създал Facebook. Майка ми е шеф на банка, баща ми работи шеф на фирма Редък. Какво би работила? Ами, исках като мама, обаче повече искам да съм певица. И какво ти харесва като професия? Ами, писателка и поетеса. Мама трябва да постави диагноза и да излекува пациента. Аз съм много да бъда футболист, защото съм добър в това. Ходиш ли да тренираш или? Да, ходя да тренирам. За кой отбор си? Барселона. А в кой отбор тренираш? Слава. Бащата е ендокринолог, означава човек, който лекува вътрешните жлези. Тези жлези се намират обикновено в главата, на шията, а в корема има даже няколко различни. Той използва тънки игли и вместо да ги поставя в спринцовки, ги поставя в едни специални писалки. Майка ми се занимава работи на компютър и превежда парите на хората в цяла България. Определява точната сума и записва на компютъра. След като е записала всички в България, натиска едно бутонче, където се изпращат всичките суми, които трябва да заплатите във всички банкомати в цяла България. Ревматолог означава човек, който лекува пациенти, които имат болки толкова силни, че едва се движат. Можеш да покориш целия свят. Коя държава би пустила първо? Ами, Испания. Супер, а имаш ли нещо любимо в Испания? Ами, Барселона. Един път имаше една резервация, имаше един банкет и нямаше достатъчно хора в кухнята и аз си помогнах за лачите, за пилетата и за другите неща. В момента аз нося лекарство, което повишава апетита. За да видиш къде да снимаш, трябва да си сложиш окото ето тук и като задържиш този бутон, снимаш. Аниматор на детски филмчета на Дисни. Което е любимото филмче на Дисни? Мразното кралство. Благодаря ти, Марти. Всеки иска да може да се обажда на някой и точно това, да може да се обадите, е нужен сигнал. А базовите станции го излъчват. А базовите станции са тези работи. Ето, ако искате, може да го пишете. Вземете го. Веднъж бях взел един фотоапарат и не знаех, че няма нещо на мене. И понеже
беше станало твърде тежко, аз съм още малък и го бях изпуснал. И те караха ли ти се плащи? Ами не, погледнах го, нещо да не му няма и не, прибрах го после пак вътре. А те знаят ли, че си изпуснал или им спести? Спестих им гневът. Не съм дошла да ми представя много капки за глава. Ето. Страхотно. Има много знамки. Точно да имам нужда. Има 10 знамки. Ето. Разваля се в вода, има колкото на тотално вкус. Действието му настъпва 10-15 минути след като се пусти. Цената му е много добра, само 7 лева за 10 таблетки. Сега ви дам меню да чуи, ако искате за повече информация на връщате. Благодаря. А ти как значи точно тогава лекарство имам нужда за глава? С компютър, чрез който пишат програми за други компютъри. Тези програми обработват информация за фирми и компании. Това е най-голямата увойка. Малко боли, защото иглата е много голяма. А на обойка по-малко боли, защото иглата е по-малка. Значи не е страшна тази обойка. Не е страшна. И ние за Мартин и Ема си измислихме гръдче. Това е фабриката с гумиите, това е капачката. Затвора? Не, това е затвора. Да, това е затвора, това са влаковете, пейчиците. Пътеката за стари. А от другата страна е градът на зомбитата. Ето го градът на зомбитата, това са къщите на зомбитата и всяка една точка е чудовище. Страхотно, наистина много оригинално. И ето тук е пътя за над 90 годишни. Който... Бебетата се качват по един ескалатор и стигат до бебешкия магазин. А слоеве са пътечки. Да, това са ескалатори. И това е това, което се молим да ходи ескалатора. Вместо да се молим да ходим. Да, това наистина много изобретателно.